Здравейте, уважаеми зрители на канал 3 телевизия народа. Вие гледате преданието Имате думата в неделя вечер. Аз съм Александър Владимиров. Моите гости днес, докато казвам добре дошли, и бързам да ви представя. Андрей Врапчев, експерт по международна и национална сигурност. Добър вечер. И Николай Обаков. Сега, може би е правилно да кажа, създател на платформата Консерватор. Обаче... Давайте така да Създател е, звучи, спомням, откривател по-скоро е по-правилно, защото това си откритие, но това е една друга тема. Днес, уважаеми зрители, ще си говорим по тема, която много пъти сме разисквали в рамките на нашето предаване, но тя неизменно ще продължава да бъде част от темите, които ще обсъждаме активно, защото е тема, която касае нашето минало, нашето настояще, дай Боже и нашето бъдеще, темата с Македония. Тема, която има значение по отношение на редица аспекти от нашия живот. Но, разбира се, днешния ни разговор ще бъде в контекста на референдума, който мина в Македония, всичко, което проистича от резултата. Да започнем от там. След като станаха ясни резултатите от референдума миналата неделя, веднага и в Македония, и у нас много хора, експерти, побързаха веднага да обявят резултатите като изключително лоша оценка за Заев, като лоша оценка за нашите отношения, като провалени, заговори се за предсрочни избори в Македония. Защо непременно този резултат на изборите трябва да го приемем като провал на референдума? Мисля дори, че той е абсолютно безспорен успех. Именно, да, понеже аз мисля така, затова ви питам... Съм над 95% някакви... от гласувалите са гласували за. А тогава защо, в крайна сметка, казват някои хора, че референдума е неуспешен, защото формално той, да кажем, не мина, защото той беше с 37% активност, което е, имайте предвид, че активността в Македония се прави на база на данни за абсолютния брой на гласуващите от преди 20 години. И то е последното подобно проверяване преди 20 години, защото се оказа, че има прекалено много българи там. То се провали. Отколкото им харесва на управляващите. И прекалено малко албанци, между другото, да допълна колегата. Да. А сега това, темата с албанците също е много важна, защото тя от самото начало на този, на това правителство имаше проблеми. Спомняме си скандалите в тяхното народно, нахуването в народното им събрание, боя над Заев, още преди да направи правителство. Ако позволите, аз тук ще се включа. Първо, защо обявиха референдума за невалиден? Защото в България хората, които отразяват Македония и навика, който е създаден в публичното пространство за погледа върху Македония, не е през нашите очила. Ние гледаме на Македония през очилата на някаква сърбоманско-югославска позиция, на нещо балканско. В същото време обаче с нашата позиция, нали, която е много така здрава българска, тези хора са българи. Това води до една мъртва хватка в отношенията ни с Македония. И това е изключително изгодно за всички играчи, които не желаят да има подобряване на климата между България и Македония и европейско развитие на Македония. Нека да кажем още нещо. България, какви интереси има в Македония? Кое? Не е Охридското езеро, не е Скопие. Най-важното това са хората. Ние сме водили войните си за тези хора, не сме водили за земи и за нещо. Македонските българи, ето два дена ние слушаме за хората в Украина, ходят наши политици, срещи се с тях. Нещо подобно, някаква инициатива, говорим на държавно ниво. Няма. Но за да бъдат българите в Македония, хора, които имат пълните права, които са признато малцинство, които свободно могат да се определят като българи, т.е. това е нашия интерес. Те са маргинализирани, тези хора. Това означава да има демокрация, това означава да има правила. За да може да тези неща да се случват, трябва да общуваме. За да общуваме, трябва да падне границата. Границата кога ще падне? Когато ние не сме в два блока, които връждуват, както беше, макар че Югославия беше от изток,
реално ние с Югославия имахме почти затворена граница, но и с малки претопляне на отношенията. Това е голямата бездна в нашата история между Македония и България. Много пъти сме говорили кои са тези, които имат интерес ние да не си подобряваме отношенията. И защо отношенията между България и Македония са трън в очите на толкова много хора и народи и правителства? Това е лесен... Македония е държава, спорът, която освен с нас граничи с много други държави. Да. Има отношения с страшно много държави дипломатически. Защо точно отношенията с България са трън в очите на... Те не са трън в очите. Значи, конструкцията в момента на Балканите и опитите за сфери на влияние опират отново, нали, до Македония. Другото, което България трябва да направи, България никой не може да и се разсърди, че тя има специално отношение към Македония. Ние се държиме плахо, а в същото време грубо. Ние сме груби там, където трябва да сме деликатни в отношенията си към хората в Македония. Така ние импозантно заявяваме, вие сте българи и така нататък, а в същото време там, където може да подкрепяме Македония и да постигаме, да отваряме врати и за нашите интереси и всичко, ние сме скромни. Македония не е Западните Балкани. Не може в българската позиция Македония да върви в амблок с Западните Балкани. Ако нека да се върнем, нали, казахте, нали, съседите. А спора за името за какво беше? Именно за това, за да бъде амблок Македония със Сърбия и евентуално Сърбия, нали, разбира се, да може да изпревари Македония в Европейския съюз. Това беше една от основните цели на този спор, който е абсолютно безсмислен. Той е спор, който е no sense, но беше чудесно употребен за това. И ние трябва да покажем, че разбираме тези неща. Ето сега, нали, неадекватно поведение. Преди 7 години имаше позиция на българите от Македония, Български културен клуб Скопие, които ясно казаха, спора не е за името, спора е за идентичност. И предлагаха именно това, България да подкрепи Македония с името ѝ, с което да спечели сърцата на хората там. И ясно да освети проблема като проблем на идентичността, а не проблем за име. С края на краищата големите спорове отново бяха за идентичност. Това не се случи, това мислене не беше отхвърлено. Ето преди няколко месеца Ангел Димитров, който е председател на българската група в двустранната комисия за история, каза, сбъркахме, че не влезнахме в договора за името. Той преди това беше на други позиции. Аз писах едно изследване, бях спечелил за външно министерство, което те не публикуваха. Там също беше показана тази позиция. И ето, когато вече тази позиция е абсурдна, излиза президента Първанов и казва, нека Македония да влезне с конституционното си име. Това е абсурдно, не може. Също и с референдума. Референдума не е за име. Референдума е за цивилизационен избор. И това македонците го разбират много добре. Ако приемем, че това е така, референдума не е за името, а за цивилизационен избор, дали да влязат в Европейски съюз и да станат европейска развита държава или да останат на място, на което се намират в момента в своето развитие, какво значат резултатите от избора? Аз мисля, че всички, които гласуваха за, го разбират като цивилизационен избор, но не всички, които не отидоха, или малката част, която гласуваха против, го разбират така. За тях просто това е въпрос на собствена идентичност и на именно не и на избор Европейски съюз или оставане в безвремието на службите. Аз мога малко да се разгранича. Съгласен съм, но референдумът беше поставен по начин, който не провокира участие. Когато едно допитване е, може би, нали, защото то е така наречения факултативен референдум, няма залог. Когато няма залог, е много лесно да се оттеглиш от избор. Особено тези, които... Защото в Македония има една огромна група хора, които се чудат. Аз непрекъснато пътувам говор. Те казват, ние сме като във Възраженето. Не е ясно кой си, не е това. Освен това, те имат една изградена култура на това, нали, да се не привързваш, но да се поставиш по начин, който те свързва с сегашната власт. Там на 3 месеца се е меняла властта по едно време. Днеска си грък, утре сърбин. Ти знаеш примерно какво си, дали си българин или не. Но тая култура, тя си стои. Там има хора, които казват, ние бяхме добре с тези. Тоест, за мен не е толкова тежък избор, те сега да сменят едно име. Но това, че референдумът не беше задължителен,
именно тези хора, които... Верно, аз съм на хито Македония, хубаво, ние сме македонци, ама Европейски съюз, хубаво, друг да вземе решението. И без това моето гласуване не е от значение. Това беше една от причините много хора да не гласуват, според мен. Тук идват и други неща. Спекулацията с това, че албанците са тези, които са гласували само за Европейския съюз. Напротив, значи, отново ви казвам как се представят новините у нас. Казва се, най-много се е гласувало в албанските области. Преобладаващо ми не е вярно. Освен това, не може да сравниш едно Скопие, което е половината от населението на Македония, с една община, в която има 3000 души и в нея са гласували 1800. И казваш, ето, те обърнаха резултатите. Албанците са използвани като плашило и те са инструмент и на турските, и на руските интереси, и на сръбските. Защо? Защото Русия и Турция имат интерес от конфликта, православие, въобще християнство, ислям. Турция има университет в Македония, България няма университет в Македония. Албанците имаше податъци, тъй като у нас много от новините, които идват от Македония, са по-скоро отражение на някакво отражение. Те не са от извора. Имаше така информация в Македония, че дори албанците се участват на бойкотирането на референдума. Голяма част от лидерите на албанците са бивши служители на сръбските служби. Което, нали знаете, девиза обикновено в службите, веднъж с нас, винаги с нас. Така и в Косово. И всички тези напрежения в Македония, които се произвеждат по етническа линия, обикновено извора е Белград. Така че ситуацията с референдума не трябва да се спекулира. Това, което каза колегата, е верният поглед. Никога министъра на външните работи на Македония, онзи ден мисла, написа един текст. Той каза, нека да погледнем на референдума и каза, кое е истина, кое не е истина. И казва, истина ли е, че излезнаха толкова хора? Истина е. Истина ли е, че резултатите са ти истина? Една от истините, кое е най-важно? Няма партия в Македония, която да е взела толкова гласове за себе си, колкото хора са гласували за Европа. И... Тоест, темата с Европа, казвате вие, е много по-популярна, отколкото като и да е партия в Македония. Моята теза е, че живота е по-силен от всичко друго. То сигурно не е само ваша теза. Да, колкото и да са идеологизирани хората в Македония, или поне ни ги представят като такива, защото аз не съм съгласен с това, че те са до такава степен идеологизирани и промити, особено антиквизацията, като махнем Каравангелис едно време, тя се проведе активно в периода след освобождението и обявяването на независимостта. Дори Любчо Георгиевски каже, аз да съм познавал двама души, които са имали такива идеи до 90-та година, а сега това стана обща психоз. Антиквизацията се проведе последните десетина години, може би под влиянието на Груевски, но то дори в момента в ВМРО-ДПМНЕ не е такът процес на разцепление. Вчера един от реформаторите в самата партия беше изгонен за заместник-председателския пост. Това е Петър Богоевски. Ще поговорим във втората част на предаването точно за Груевски, за неговата ера, за това, което се случи с ВМРО-ДПМНЕ, с това, което се случва сега. Вие ходихте в Македония преди две седмици, участвахте в сформирането на нова партия там, дясна, консервативна и така нататък. Ще говорим за това, но още малко да ви държа на политическата част на въпроса. Вярна ли е тезата, че видиш ли, щом по-голямата част не са отишли да гласуват на референдума, значи, вие до някакъв отговорихте на въпроса, това значи, че Заев се е провалил в опитите си да сключи договор с България, договор с Гърция, да реши проблема, да започне формално дори влизане на Македония в НАТО и в Европейски съюз. Вярна ли е тезата, че заради това, че референдума не минава, значи македонския народ не иска това? Не, това е отново упорка на руските интереси посредством проксито им в Белград. В смисъл, не е възможно да се очаква на незадължителен референдум, както каза колегата, а някаква огромна активност. И дори аз съм очуден, че 37% почти
При положение, че повечето анализатори преди това даваха около една четвърт, около 25%, че ще бъде активността. Тоест, дори допълнително хора са се мотивирали да излязат и да гласуват. Добре, продължаваме разговор веднага след рекламите, така че не сменяйте канал, останете с канал 3. Здравейте отново. Връщаме се след рекламите в студиото на Имате думата, където с моите гости Андрей Врабчев, експерт по международна и национална сигурност, и Николай Лобаков, създател на платформата Консерватор. Си говорим по темата Македония, за всичко, което се случва там, около референдума и след него, че разбира се и много преди него всъщност разговора за Македония няма как да не започне от... Османската. Общо взето от няколко десетилетия, да не кажа столетия назад. Преди рекламите си говорихме за политическата част, за политическата оценка на референдума. Не ни стигна времето, ще продължим от там, откъдето почнахме. Политическата оценка, че на опозицията, че Заев се е провалил, защото не е успял да убеди македонците в правотата на тезата, че те трябва да станат европейци, и заради това трябва да понесе отговорност, да поде оставка и да си отиде той и цялото правителство. Подплатена ли е с факти и резултата от този референдум? Подкрепя ли тази теза или по-скоро това, че голямата част от хората не отидоха да гласуват, а пък тези, които отидоха да гласуват, почти всички гласуваха за това Македония да приеме това име, с което се договориха с Гърция и да започне преговори. Политически активните граждани гласуваха за, другите явно просто се доверяват на тези, които са избрали на парламентарните избори да вземат решението. Тоест хората казват, не искаме ние да вземе решение по този въпрос, вземете го вие политици. Не виждам по какъв начин това е провал за Заев. Освен това, ние го споменахме, но може би малко по-точно трябва да се илюстрира. Не само, че последното преброяване, което не завърши преди 20 години, е основата за изборните списъци в Македония, но според Световната банка в Македония живеят около 1,5 милиона души. Според последното преброяване на ООН са 1,5 милиона, да. Т.е. около... А те говорят за 2 милиона и колко... Имат проблем с списъците, да, като у нас общо. Така, че, не е смисъл, много по-жесток е проблема с списъците. Така че тези 900 хиляди, които трябва да излезнат да гласуват, е... Реално са около 750 хиляди. Да, да. Реално е, т.е. има много по-голяма активност спрямо истински. Да. След това, аз така между другото, моя грешка, не направих усилия, но от мои приятели, които са живеят в София, македонци, разбрах, че тук не е имало... Не се е провел референдум в София. Да. Знаем, че Македония има една немалка диаспора още от времето на Югославия зад граница. И тези хора малко или много са избрали. Това беше един от аргументите на опозицията, че тези хора едва ли не били избрали Европа на друго място, ми не Европа в Македония. Но факта, че са там, говори, че те са про европейски настроени повечето. И в Австралия има, в Австралия имаше провокации, но като става въпрос за Австралия, нека кажем, че част от антиквизацията е свързана много с Австралия, защото югославските служби на времето именно там пращат хора, които да посеят тези идеи сред българската емиграция, защото старата македонска емиграция е с българско самосъзнание и за да може, това беше някаква крепост, за да може да бъдете по някакъв начин конвертирана и преодоляна, големи усилия са полагани именно оттам. Аз съм против чакането на гласовете от чужбина по принципи такива оправдания, но това са фактите. Те не са участвали? На почти... Смисъл, огромна част... Не обръщат ли вота редовно? Ами не, напоследък колкото и да се чакат от някои партии, но... Които още ги чакат? Да, още ги чакат. Не, те всъщност ги дочакаха, дойдоха, обаче казаха, че това не се гласува. Точно би да не знам. Те дойдоха и да протестират. Да, дойдоха пред парламента, на крака им дойдоха, но те не ги харесаха. Да попитам следния въпрос. Друга теза на опозицията на Заев,
е, че т.е. може би не е точно само там. Те, всъщност сега, докато го казвам, се сещам, че и у нас се случва тази теза. Даже у нас много силно се изразява, че видиш ли, влизането в Европейския съюз на Македония ще сложи край на нашите интереси тук в България. Ако помогнем на братите македонци да влязат в Европейския съюз, се отказваме от каузата да си върнем Македония. Каквото и да значи каузата да си върнем Македония. Влизането на Македония в Европейския съюз е точно постигането на тази кауза. В смисъл да сме... Ама тук, може би, точно заради това, сега може би трябва да изчистим теза. Какво значи да си върнем Македония? Първо, война ли ще обявяваме и ще предначертаваме границите и ще анексираме, както и анексираме? Красотата на представянето на тая теза е точно в нейната романтична неосъществимост, защото ние нямаме някакъв инструмент, с който да си върне Македония нито сега, нито в близките 100 години. Е, както Русия анексира Крим, така може, вижте, неща, да, може би Македония. Русия има най-много ядрени глави на... Имаше. Ну да, смисъл да кажем, все пак с достатъчно значителен брой повече от тези украинците. Защото урана трябва да се сменя на определено време, не е ясно дали са го сменили. А не, вижте, според мен, начинът по който се говори, между това е голям проблем в България. Българският национализъм в този вид, в който се практикува в момента, той лежи върху великоруското възприятие за света, за доминация, за взимане, всичко, което пожелаеш, е исковно руско. А факта, че се говори да си върнем, да вземем, това е абсурдно. Първо, това говори за конфронтация. И пак казвам, кое е важното в Македония? Тези, които са останали с българско самосъзнание. Останалите имат право на избор. Ние не можем да ги притискаме, нито можем, това, което говорихме за вас, не може да стоиш като външна страна и да сочиш с пръст и да искаш някакви неща да се случат, което е тезата и на Първанов, и на всички противници на договора за добросъседство. Защото тезата, че с един подпис може да накараш процеси от 60, 70, 100 години, някой да се отхвърли, да се разкая, и че това е нашата национална цел и кауза, и че ако това не се случи, край, те само ни спират да общуваме с тези хора и в края на кажеш, аз това се смея напоследък, ами добре, ние сме татари, те са антични македонци, обаче сме първи братовчети. Това е неотменимо. И това е най-важното, аз това ви казвам. България може да се пребори за интереса си и културен, защото това е най-важното. Важното е културата. И аз, вижте, няма да използвам този милитаристичен език. Няма да кажа с тях наше оръжие. Средството да се отстоява българщината в Македония са македонските българи. И ние като държава трябва да се грижим за тях. Те са тези, които ще кажат, аз не искам моето дете да учи лъжи за дядо му. Те са тези, които ще кажат, аз искам моето дете да говори литературен български език. Затова трябва, аз съм малцинство в тази държава или мнозинство един ден, не може да знаем. Трябва да уча този език в училище. Те са тези, които могат да постигнат това, което може да се постигне и това, което е смислено. Така че да смятаме, че с договори, с подписи и с заплахи едва ли не, може да постигнем нещо, стоейки зад маската на патриотизма, не, това е нереалистично. Политиката е изкуство на възможното. Възможното и ценното в момента е сближаване. Да, аз съм съгласен с тази теза. То не е изхождайки от някакви пацифистични позиции, ами просто от прагматични, че това не е осъществимо по никой ползабъл начин в момента. Да си върнем. Но съм съгласен също така, че трябва да се подкрепят по всякакъв начин и то на държавно ниво. Българите в Македония не е някаква илюзорна кауза към момента, ми просто българското малцинство, което е там, което в рано или късно ще се окаже, че всъщност ще е мнозинство. Нали, сега другата теза. Сега много македонци искат да вземат българско гражданство, да станат членове на Европейския съюз. Ако утре те са си членове на Европейския съюз, ще спрат да идват при нас, защото вече няма да имат нужда от нас. Е, това, който продава паспорти, може да разсъждава така. И затова беше опорочена тази политика. Защото ако тази политика беше както я води Унгария или Хърватска, сега можеше да се окаже, че в Македония една огромна част от славянското население
е подписало декларация за български произход. Но процесът беше опорочен. И процесът е опорочен от много години. Те там много процеси са опорочени. Не, не, процесът е опорочен в България, защото ние не отворихме вратата. Значи, аз трудно бих могъл да си извада български паспорт, ако трябва да представя документите, които се изискват на един човек, който иди и казва, аз съм българин. И нали, искам да си възстановя подънството. Защото много хора оттатък западната ни граница и в Сърбия включително, те казват, ама защо ви казва, аз да получавам гражданство? Аз искам да си възстановя. И тук вече юридически има друг нюанс. Но, така че това са наши грешки и не може да се сърдим и не бива да обвиняваме хората оттатък. Напротив, такъв дух, какъвто има сред хората, запазили българското самосъзнание, ако съществуваше в България, ние щяхме да правим чудеса. Ние имаме какво да се учим от тях. И аз смятам, че това е едно от важните неща при нашето сближаване. Там можеш да видиш какъв си бил и какъв си, каква е твоята идентичност в доброто, в човещината. Това е запазено. Ние сме малко по-модернизирани, малко по-загубили някой устой, но пък бидейки по-модернизирани, те могат да черпат това от нас. Тоест, ние сме си взаимно полезни. Ние, преоткривайки се един друг, ние преоткриваме и себе си. И това е пътя. Добре, като заговаряме за това и за ценности, и за бит култура и така нататък, и за това преоткриване, както го нарекохте. Господин Олко, вие споменахме го в първата част, бяхте гости, голяма част от хората от платформата Консерватор, на учредяването на консервативна партия в Македония. Не беше учредяване на партия, просто беше някаква консервативна, така да се каже, конференция. За вера. За вера, да. Имаше представители на действително на различни политически формации и организации. Има ли такива течения в Македония? Хора, които така отявлено да искат да... Значи, ситуацията в Македония в момента е, може би, най-точно може да се оприлича като тази в България 96-97 година. Там в консерватизма го разбират точно като 70 в този период. Тоест там има всякакви наблъскани социал-демократи, християн-демократи, действителни консерватори, някакви доста либерални хора, антички македонци, българи. Но факта е, че не бяха поканени никой от сръбските служби. Служби, да. Но, грешката е вярна. Не се заблуждавайте. Да, имаше, но не бяха поканени официално. Те бяха поканени хора от България. Така че мисля, че това е стъпка в правилната посока, иначе вече те ще извървят без съмнение нашия дълъг път на изчистване на идеологиите, който дори и тук още не е завършен. Възможно ли е да им се случат нещата без да минат по този път? Ние можем да помогнем в това да го ускорим със сигурност, за да не се ударят в същите врати и стени като нас. Тук бих искал да го допълна, че те имат шанса да видят грешките на прехода, тъй като нито Европа беше знаеше как може да се проведе такъв преход и се залагаше на някаква култура и това, което отсъстваше, защото не може до вчера да си бил човек, който го е страх от службите и отутре да почнеш да просперираш като предприемач. И това беше един от гледните пропуски в нашия преход, че акцентът беше икономически, а не културен. И тук искам да кажа, че една от причините в България да се противопоставяме или от чуждото влияние да се противопоставяме на процесите в Македония за европеизация, че това, което не направи Зоран Заев, е, че той не разчисти от ВМРО, от ДПМН. Той трябваше много сериозно да изрине Авгиевите обори. И това до някъде е грешката, която и ние направихме 90-те години. Но аз съм сигурен, че ако Македония влезне в НАТО и в Европейския съюз, ще бъдат осветени много агенти на службите и много неща за България ще се разберат и въобще за целия регион. Това е големия страх на много от политическите играчи на Балканите. Особено в България. Те ще останат без почва. И ще се обесмислят на съществуването им. До някъде и това е политически им живот. И аз искрено се надявам, че това ще се случи, защото не успяхме отвътре, може би. Както каза един македонски българин,
слаби сте, затова първо ке освободим Македония, после ке освободим България. И, има такива податъци. Ако там се осветят нещата за много събития, включително и около ВМРО, ДПМР, който беше силно подкрепен от България, видяхте какво стана. Ще сме свидетели на интересни събития. Аз съм съгласен, че действително могат да се осветят доста хора, най-малкото с едно влизане на Македония в Европейския съюз и НАТО, или дори само започването на тази процедура. Но не мисля, че ние трябва да сме в някаква позиция едва ли не слаба. Ние трябва да подкрепяме по всякакъв начин. Както, слава Богу, последните години особено подкрепяме изключително много Македония. Трябва дори това да се засили. Понеже говорим за това, че основни... Айде да, оръжие не е правилно инструмент, може би също пък ще е малко обидно, но основният път, по който може да се започне да се случват нещата, е отвътре. Македония отвътре трябва. Някакви хора там, които имат българско самосъзнание, те са силата, която да започне да просвещава. Тези хора не получават в лично качество почти никаква подкрепа, дори по-често ние от българска гледна точка. Ние как можем да помогнем, защото наистина, ние от тук, казвайки, ние трябва да си върнем Македония, ние Македония трябва да направим еди какво си, ние трябва да направим еди шо си за Македония, някак си сочики с пръс отвън Ние трябва да подкрепяме да... Ако нашия интерес е да се признае културата, историята и всичко, кой по-добре може да го направи от граждани на Република Македония, който изискват, между другото, примерно с историята, това беше един от казусите. Ако аз имам дете в Македония, македонски поданик съм, мога да подам оплакване, че то учи неверен исторически материал. Това може да се случи и може да стигне на международно ниво. Но когато от България казваме, в Македония учат грешни неща. Е нормално е да кажа, че това е намеса. Защото ако... реално да, е. Другото, което искам да кажа. Имаше едно от преброяванията и това последното, там се говореше, че голям брой хора са посочили българска идентичност, принадлежност. Другия проблем е, че при преброяването на албанците се оказва, че ни 5-6% им липсват и това са двете тези, може едновременно да са работили, че албанците спират това преброяване, за да не загубят тези 5%, които да се гласуват и те много настояваха да се запише, че ще бъдат преброявани и хората зад граница. За да могат те да държат тази голяма група на малцинствена в Македония, което е спекулация. Тогава българите в Македония не се спряха тези преброявания и стана въпрос какво ще се случи след това при едно такова преброяване. Това е много важен въпрос, между другото. Какво ще се случи след това? И аз това ви казвам. Значи, тези хора могат да бъдат българи, може да знаят, че са българи. Въпросът е, че за да го направят и за да защитават позициите си, те трябва да се чувстват спокойни. Това значи демокрация. Това значи Европа. Това значи стабилна и подкрепяща България, ами не лавираща непрекъснато. И другото, което е много важно, като кажете какво може да направим ние. Ами казва се публична дипломация. И това е ние много ясно да изговаряме и обясняваме и интересите си, и позициите си, за да не може да бъде обвиняваме, да бъдем обвинявани в опит за връщане, заграбване, окупаторство. Нали? Това са неща, които там са още като горещ въглен. Така че е много важно позиционирането в културата, в диалога между хората, защото между хората няма проблем. Трябва да сме честни, много рядко може да... Да, това е между другото друга много интересна тема, че в България може би под влияние отново на хората, които не искат това да се случи, Македония влезе в Европейския съюз, се започва да се насажда образ на всеки един македонец, като някой, който мрази неистово на България, наричани татари или така нататък. Всеки, който е бил в Македония дори веднъж, може да кажа, че масово хората не са това мнение. Така. Това е остатък от това мраковесно време на Груевски, която всеки със сърдечно мнение се страхува, ще го изрази. И в крайна сметка, оставят ми 3 минути до края, ми казват колегите, оценката в крайна сметка за референдума, той свърши ли си основната задача? Да повдигне темата и в Македония,
и в Европейския съюз. Темата вече беше повдигната. Да, според мен този референдум беше напълно излишен, както 90% от референдумите са. Не сте голям привърженик на референдум? Не. Ами те не могат да бъдат огледало, нито обществото няма капацитета заедно да реши един проблем. Нали? Знаете за туалетната, че един човек я купае за 10 часа, 10 души не могат да изкупаят. Твърде много фактори има. Не може да имаш информиран избор. Значи, представете си един обикновен човек, какво количество, примерно, литература и новини трябва да изчете, за да осмисли някакви процеси. И като цяло заедно, референдумите, те обезмислят представителната на демокрация. Всеки въпрос по всяка тема, тогава какъв е смисъл да има експерти, които се развиват цял живот в една област? Референдума имаше грешки във въпрос. Така, добрите практики за референдум сочат, че трябва да има един въпрос във въпрос. Въпросът, може би с идеята с един куршум да се отстреля два заека, беше поставен като да се решат две неща. Вие за ЕЕУ и НАТО ли сте и подкрепяте ли договора от ПРЕСП? Еми, аз може да се в един договор, така, в един въпрос. Ами помислете си колко много македонци са за Европа и НАТО, но може би не подкрепят договора от ПРЕСП. Въпреки, че нали, и това е нали, това, като ви казвам, че е цивилизационен избор. Ти трябва да жертваш нещо, за да получиш друго. И това беше и залог. Но много хора, както имаше и у нас за Белене, беше по някакъв подобен начин, имаше някакъв въпрос. Така че той беше критикуван за тези неща от опозицията, за което може би са имали право. Но да се върнем накрая. При тези 600 000 гласували за, защото сценария за нови избори. Еми при нови избори, ако тези хора отидат и гласуват при едно разделение на Европа, не Европа, ще се окаже, че Заев ще е първият в историята, който не защото подкрепят партията му, защото подкрепят действията му, ще получи толкова на голямо мнозинство. Така че, ВМРО е пълен разпад. Това трябва да бъдем наясно. Но големите кораби потъват бавно. Разпад, за да може да изгради на ново някаква стабилна основа. Не, там процесите са необратими. Освен това, ВМРО тя няколко пъти е превземана отвътре. Защото едно беше ВМРО. ВМРО е обречена по същия начин, по който беше обречено СДС. Ами, това е тема, която може би поне една част от нашия предаване може само по тази тема да направим. Но правете предаване само за Македония. За съжаление, времето днес свърши. Много благодаря Николай Обаков, консерватор и експерт по международни и национална сигурност Андрей Врапчев. Благодаря. Гости на Имате думата в днешното предаване. Да, надявам се да сме ви интересни и полезни с информацията и анализите, които направихме в студиото. Пожелаваме ви прекрасна вечер. Останете с програмата на Канал 3.